Всеки ден стотици самолети прелитат в небето над нас. Всеки ден на път потеглят хиляди пътници. Всеки ден пилотите повеждат своите машини към различни дестинации по целия свят и всеки път те ще разчитат на хората, които пасажирите не виждат. На тези жени и мъже пред мониторите и в летищните кули, които се грижат за безопасността на въздушното движение. Това са ръководителите на полети, невидимите пазители на небето. Летище Кройдън в Лондон е първото, което още през 1921 въвежда система за контрол върху въздушното движение. Скоро след това е направена следващата голяма стъпка. Въведена е радиовръзката като помощен инструмент при навигирането на въздухоплавателните средства. Първата кула за управление на полети е построена през 1930 на летището в Кливланд, а през следващите години започват да функционират и първите центрове за цялостен контрол на полетите, от излитането до кацането на самолетите. Процесът се усъвършенства значително през 50-те с въвеждането на радарната технология, която се използва и до днес. В съвремието сложни компютърни системи позволяват координирането на все по-внушителния по обем въздушен трафик. Независимо от това, че в управлението на въздушното движение участват прецизни автоматични системи, машините все още не са в състояние да заменят човека. Добре обученият, комбинативен и опитен ръководител на полети е незаменима и ключово важна фигура в съвременната авиация. На територията на България въздушният трафик се обслужва от ръководство въздушно движение, познато в света на авиацията като БОЛАЦА. Компанията има вече почти 50 годишна история. Нейните основи са положени през 1959 година. Тук спецификата на работата изисква умело съчетание на опита и традицията с новите технологии и младежка енергия. Какво всъщност представлява процесът на управление на въздушното движение? Най-общо той се ръководи от 3 работни позиции – контрол, подход и кула. И всеки ден посрещаме и изпращаме десетки самолети. При нас на кулата е началният и крайният етап от излитането и кацането на самолета. От запуска, ролиране, излитане, след което предаваме на съседния сектор. Представете си едно летище, на което излитат и кацат самолети. Кулата вижда тези самолети, да кажем, на 20 км от летището. Преди това обаче тези самолети трябва да стигнат до това летище, за да могат да кацнат. Подходът трябва да снижи самолетите и да ги води така, че да не се блъснат с други самолети. По същия начин самолетите, които излитат, кулата спира да ги вижда и затова ги предава на подхода. Целта на подхода е да им помогне да наберат определена височина и да излезнат от зоната на летището. Cockpit Initially 350. Ръководител полети съм на работно място контрол. Основните изисквания към нас да ръководиме трафика, да сепарираме самолетите, да предоставяме минимални безопасни сепарации, вертикални и хоризонтални. На монитори, които се казват радари, се изобразява трафикът, който в момента реално прелита над България. Те са под формата на малки метки, така да се каже, ни точици, които в много малко допълнително етикетче към тях има информация за целия полет. Самолетите задължително трябва да са на връзка на радиочестота при нас и пилота няма право да променя траекторията, височината на полета без мое разрешение. Миналата година достигнахме максимум от 3000 полета на ден, прелитащ трафик само над територията на България. И нашата работа е всъщност да направим така, че самолетите да прелетят над България безопасно. Кулата, по която в момента работим, като обстановка е нова. Направиха я преди 3 години и е едно изключително хубаво и модерно съоръжение. Самата кула е страшно красива. Голяма е, има обем. Това е едно много важно условие, за да може човек да работи удобно. На нашето работно място работиме с най-съвременната апаратура, която съществува. Компромиси с тази апаратура не се прави. Най-добрата, най-съвременната. Всичко е сдвоено, да не кажа строено.
Тоест на всяка една станция, на всеки един монитор има поне още два резервни. Ако отпадне единия, да може да разчитаме на втория, ако отпадне и втория, да може да разчитаме на третия. Ръководителите на полети са особена порода хора. Чувството за професионална принадлежност ги формира не само като общност, но и като личности. За тях работата е не просто задължение, тя е призвание. Съвсем случайно стана идването ми в РВД. Никога не съм си мислил, не съм мечтал да стана ръководител полети или пилот. Произхождам от лекарско семейство и нямам нищо общо с авиацията. Никога не съм имал. Но с брат ми, като бяхме малки, събирахме и моделирахме самолетчета. Много е приятно, когато час по час ти ги свързваш, слепваш и в един момент направиш един модел, който изглежда като истински самолет. Кое дете не е мечтал да лети? Аз се опитвам да минавам през залата поне 3 пъти седмично и това е за да седна и да поработя на работно място, тази тръпка, която е останала в годините и по този начин си поддържаме лиценза. Отделно самото влизане в залата и контакта с колегите, който ми липсва естествено с административната работа, с която се занимавам, е другия повод, който ме кара да влизам вътре. Тук е малко по-различно, отколкото в администрацията. Атмосферата в залата, да кажем, че е по-ведра. Хората се шегуват, но това идва от самата професия. Те трябва по някакъв начин да разтоварват. Естествено, през летния сезон, когато наистина всички са много натоварени и работят, трудно можете да забележите така шеги по време на работа. Но пък за сметка на това, в момента, в който станат от работно място, отидат да починат това време, което им се полага, между следващото и дежурство, те го компенсират с шеги, закачки, спорт. Липсва ми тази атмосфера в интерес на истината. Всеки един човек, който е новодошъл при нас, първото нещо, освен професионалното, което трябва да научи, е работата в екип. И то е много високо оценено, защото ние изключително много разчитаме един на друг. Ние сме в много особени, силни взаимоотношения, колегите помежду си, поради отговорността, която носиме. Невероятно се подкрепяме, дори и мълчаливо понякога и наистина ние сме в една много особена симбиоза и екипност. Независимо от стреса, на който са подложени, или от емоциите, предизвикани от някоя сложна ситуация, ръководителите на полети трябва винаги да се владеят и да не допускат пилотите да се почувстват несигурни или притеснени. Имала съм една единствена сложна emergency, така наречена ситуация, когато един самолет, който прилиташе над България, докладва внезапно разхерметизация. Това е ситуация, която е много опасна. В конкретния случай пилота докладва emergency снижение, т.е. незабавно снижение. Имаше трафик около този самолет, под него, около него, над него и максимално правилно решение, бързи реакции да преразпределим този трафик, да го векторираме в различни посоки, за да може самолета да снижи безопасно, да информираме всички останали служби и сектори, които са заинтересовани към тази ситуация. И истината е, че ние тренираме такива спешни ситуации в тренажор, но когато човек се докосне до една такава ситуация в реалната си работа, наистина се иска голяма концентрация, умение и тогава човек изпитва себе си, тогава човек калява и волята си, и характера си. Имахме един случай съвсем наскоро, беше преди месец-два. Затваряме полосата или пистата за излитане и кацане, за снегопочистване и в същото време пристига самолет, който е с критично ниво на гориво. Тоест той няма възможност да лети дълго време, да кръжи и да чака едно почистване на полосата, което при нас в случая трае около 30 минути. Просто трябваше да се вземат много бързи решения, да се координират в рамките на секунди какво правиме, за да може машините, които са на пистата, да освободят, да са почистили, за да може самолета да кацне. Ръководителите на полети нямат право на грешки. От тях се очаква винаги да бъдат в топ форма и в физическо, и в психическо отношение. Освен това, професията им изисква от тях непрекъснато да се усъвършенстват, да придобиват нови умения и да поддържат вече придобитите.
Най-важното качество за един човек да бъде добър ръководител по полети е да обича авиацията. След това той трябва да бъде отдаден на работата си, за да може да се концентрира и да даде всичко най-добро от себе си. Това е една професия, в която се изисква изключително бърз анализ на ситуацията. Динамиката е толкова голяма, че просто в един момент човек се увлича. И удовлетворението от добре свършената работа след работния ден е огромно. Смятам, че всеки човек трябва да има хоби и извън работата по някакъв начин да разпуска. Моето хоби са моторите. Страстта ми към мотора и работата ми приличат си може би по адреналина, който носят, но се различават коренно, защото въпреки че много си харесвам работата, тя е стресираща и напрягаща, докато с мотора разпускам повече. С колегите събираме 2 пъти в седмицата задължително, който може да дойде идва, тъй като работиме на график, не винаги може да присъстваме. Гледаме да се събираме колкото се може повече. Това е един от начините да се разтоварваме и психически, и физически. Тук като събираме, играеме, няма шефове, няма, всички сме равни, играеме като приятели, сплотяваме колектива. Всяка година участваме на Европейско първенство за ръководител полети и там се представяме него, ще сме да твърда. От ръководителите на полети се очаква много. Затова и РВД полага усилия да осигури на служителите си добри условия на труд. Съвременният дизайн, просторните светли пространства, кътовете за отмора, спорт и хранене създават приятна среда, в която работещите се чувстват комфортно и която отговаря на модерният облик на компанията. Предприятието в последните години значително надскача това, което аз съм очаквал в интерес на истината. Нови системи въвеждаме, комуникационни, нови радари инсталираме. Това е предизвикателство, което е не само за нас, това е и за всички в залата, които работят, ръководител полети, тъй като новата техника изисква обучение на съответния персонал. Но пък в същото време тя облегчава неговата работа. Нашата компания е една международна компания, модерна компания, която отговаря на всички критерии и стандарти международни, свързани с обслужване на въздушното движение, управление на въздушното движение. Условията, които предлагаме на нашите млади кадри, са конкурентно способни, бих казал европейски. Подборите, обученията, изпитите, проверките, компетентността, придобивките, които имат те, са измерими на тези с колегите им в Европа. Нашето предприятие е доста голямо, доста обширно. Има много области, в които можеш да се развиваш. Хубавото при нас е, че ние сме изключително съвременно структурирано предприятие. И хора, които имат желание за развитие, те просто се развиват. Перспективите за един ръководител полети са много големи. Всеки един от нас има възможност да стане инструктор, експерт. Работим по различни европейски проекти, които са свързани с единно европейско небе. Работата е страшно престижна, но много труд трябва. Момчетата и момичетата се убеждават, че това е професия, която се гради поне 4-5 години. Професията ръководител на полети е много взискателна. Малцина са тези, които успяват да се справят с всички изпити, да преминат успешно целия процес на обучение и да покажат личностните качества, необходими за тази позиция. Това, което вероятно малцина знаете, че съвсем не е задължително кандидатите да имат техническо образование. Вече при младите хора в момента по закона не се изисква да имат авиационно образование, както беше когато аз кандидатствах, и вече се изисква да имат висше образование, дори бакалавър. И идват със всякакви професии. Това е хубаво, защото просто дава един цвят. Попаднах в РВД случайно.
Бях чула, че се приемат само с връзки в предприятието, но все пак реших да кандидатствам. Преминах всички изпити и се оказа, че слуховете са грешни. И така вече от 8 години работя в ръководство на въздушно движение. Подборът на кандидати се извършва на няколко етапа. Първият е по документи, вторият трябва да удостовери познанията по английски, третият представлява тест, разработен от Европейската организация за безопасност на въздухоплаването Евроконтрол, който се използва вече 7 години при подбора на ръководители на полети в почти всички страни на Европа. Тестът е така организиран, че в реално време се провежда онлайн и сървърите се намират в Брюксел. Така че намеса от наша страна, подпомагане на някой от кандидатите е абсолютно невъзможно. Каквото покаже самия кандидат, това реализира компютъра и той ни връща директно отговора в рамките на следващите 6 до 8 часа. Никой от нас не може да си позволи да допусне човек с протекции, защото този колега утре, да предположим хипотетично, че е допуснат, но той ако няма необходимите познания, умения, мислене, бързина на мислене, качества, той ще застраши сигурността на въздухоплаването. Успешно издържалите теста трябва да покажат нужните качества в още 3 етапа – упражнение на симулатор, медицински тест и интервю. Едва тогава те ще получат покана да започнат специализирано обучение в авиационния учебен център към РВД. Тук те ще получат необходимата теоретическа и практическа подготовка. Теоретическата подготовка има за цел да създаде фундамента, върху който да изградиме професионалните умения на кандидатите. Тъй като професията е изключително сериозна и отговорна, те трябва да получат съответните знания. А когато се убедим в това след поредица от изпити, проверки, слизаме вече в тренажора. Това е именно тренажора и тук се добиват всичките практически умения, които трябва да имат, отивайки на работно место. Най-голямото предизвикателство е да съберем хора с различни умения, знания и култура, ако щете, и да ги накараме да мислят в една посока на една честота, а именно да мислят за безопасността на полетите и безпогрешно да решават задачите, които възникват в процеса на работа. Тук преминават около 45 работни дни във вид на различни обучения, като се симулират всевъзможни ситуации, всевъзможни годишни времена, започвайки от съвсем нормални летни условия, преминавайки през мъгли, ветрове, снегове. Имаме пълната възможност и гама да работим с метеорологичните условия, които са необходими за обучението на един ръководител полети. При нас идват за обучение хората, които са преминали през теоретичният етап, етапа в симулатора, в тренажора и идват хората вече на финалният етап, който трябва да ги научиме да работят в реално време с реални самолети. Усещането все още е ново за мен, вълнуващо определено, особено първото хващане на трупката. Обучението минава и през тренажор и ние сме свикнали на едни условия. И изведнъж усещаш, че вече говориш с истински пилоти. Докато обучаемият работи, аз съм отговорен за неговите действия. Тоест, ако той допусне грешка, аз съм отговорен за нея и трябва да се поправи на момента, защото ние просто нямаме право на грешка. Аз сядам зад нея на много близко разстояние, защото аз трябва да виждам това, което тя вижда. Аз трябва да чувам това, което тя чува. Аз трябва да чувам тя какво говори. И във всеки един момент, ако се наложи, защото има и такива по-тежки, по-трудни моменти, ако се наложи, може да се иземе трупката, за да продължа аз да говоря. Изключително спокойно се чувствам с него, тъй като той се опитва и ме разбира като личност. Усеща къде са моите слаби места, намира начина, по който да ме мотивира, по който да ме разтърси, ако случайно види, че не се чувствам убедена в това, което върша. От една страна, нещата трябва да са изключително сериозни. Това, което се прави, това, което се говори. Просто нямаме компромиси. Но в същото време не може да бъдем и много строги. Защото ако пък си много строг,
процесът може да бъде точно обратен и човека да не може да започне да работи, да получи стрес. Процесът на обучение е дълъг, около година и половина. В него се инвестират много средства от страна на РВД и много усилия от страна на обучаемите. Всичко това обаче има една голяма цел – да се гарантира сигурността на полетите. Тази сигурност е базирана на компетентността на хората, на техниката, която разполагаме, на техния потенциал, на тяхното добро обучение. В такива потенциално опасни ситуации или други заплахи, те имат нужната компетентност да реагират адекватно, да уведомяват службите, които са отговорни за взимане на последващи решения, така че със своята компетентност персонала, който обслужва въздушното движение, е един наистина гарант за сигурността в нашето небе. Не мога да си представя живота извън самолетите. Просто от 8 години това е моят живот. Професията е толкова интересна, че всичко останало просто изгуби не смисъл, не бих казала смисъл, но изгуби блясъка си.